Вечер, България. Аз съм Орлин Горанов, а вие гледате последният печели. Честит ден на труда. Въпросът, с който ще открия днешното предаване, е свързан именно с празника. В по-голямата част от света, включително и ние, отбелязваме този ден на 1 май. В Съединените щати и Канада обаче, заради неговия социалистически происход, той се отбелязва по друго време. През кой месец последният летен у нас в Щатите и Канада отбелязват Деня на труда? Хайде да играем последният печели! С удоволствие и респект посрещам действащия шампион последния печели, Христо Андонов! Добър вечер, Христо! Добър вечер! Много се радвам отново да те посрещна зад червената банка в нашото студио. Как си? Супер! Готов ли си за следваща победа, Христо? Абсолютно. Да видим обаче кои са днешните опоненти за победата в този епизод. Срещу теб се изправя Деян Чавдаров! Добър вечер, Деяне! Добър вечер! Добре дошъл в нашото студио. Добре, добър. Аплодисменти и за третия играч в днешния епизод. Нейното име е Станислава Тризлинцева! Добър вечер, Стани. Добър вечер. Добре дошла в нашото студио. Добре заварили. Аплодисменти за четвъртия играч в този епизод. Неговото име е Росен Стоянов. Добър вечер, Роска. Здравейте. Добре дошъл в нашото студио. Като кавалери винаги започваме с нашата дама. Какво трябва да си припомним за Станислава? Омъжена с две деца. Късна студентка. Късна студентка? Късна студентка, да. Никога не е късно човек да научи нещо ново. Какво учиш? Предучилищна и начално училищна педагогика в Софийския университет. Ако може само да поздравя моя професор Пенев. Разбира се. Поздравявам ви. Стани, какво си спомниш от твоето участие при нас? Спомням си, че така забавлявах се, беше ми много приятно и беше една моя голяма мечта да участвам. Втория шанс отново те доведе в нашото студио. Много се радвам и благодаря за което. Аз ти благодаря, че прие отново да дойдеш при нас. Благодаря. Така че искам да ти пожелая в днешната игра да има преди всичко много забава, да. И нека тя да е успешна и да те отведе трети кръг. И разбира се, професор Пенев да е доволен. Диане, какво трябва да си припомним за теб? Казвам се Диан Чавдаров, кайтсърфист, сноубордист и занимаваш се с IT консултантство. Екстремен човек! Добре, Деяне, ти какво помниш от твоето представяне при нас? Помня, че имаше въпроса за селото, в което съм израснал и успях да отговоря правилно на него. Ставаше въпрос за Райската ябълка и село Хрищени, Старозагорско, фестивалът на Райската ябълка, така че поздрави за всички от Хрищени. В момента стоят с стиснати палци пред екраните и ти пожелават успех в днешната игра. Аз също искам да ти пожелая, нека тя да е много забавна и успешна, за да те отведе право в трети кръг. Росене, какво ще ни разкажеш за себе си? Какво трябва да си припомним за Росен? Така, на 39 години, тая година живот и здраве ще върша 40. От Велико Търново съм, икономист по образование, в момента работя в Български пощи. Имам момченце на 3 години. Предния път, когато участвах, той беше в крема на майка си, тя беше в студиото тук и ме подкрепяше. И спомням, че ви даже задавахте въпрос, тя на който беше така много изумена от това, че съм избрал сфера опера, пък не слушам по принцип опера. И сега участвам най-вече заради него и той да се гордее с мен някой ден, като гледа предаването. Той, между другото, знае последния печели, казва името на предаването. Бъди сигурен, че ще се гордее с своя татко. Благодаря. Нека играта ти днес да бъде много забавна и успешна и да се срещне в трети кръг. Благодаря много. А сега ви представям нашия действащ шампион, Христо. Христо Андонов се казвам. Роден съм в Дупница, живея в София и по образование съм строителен инженер. Какво беше последното нещо, което сътвори, Христо? Което построи? Последното нещо, което направих, беше радарна кула за ранно оповестяване на градушки на изпълнителна агенция борба с градушките. Намира се в Шумен, на Шуменското плато. Това е една
18-метрова кула с радар, която... Абсолютния поизмет и за Христо ще спим спокойно, че повече градушки няма да ни притесняват. Благодаря ти, Ице, и на теб пожелавам много забава в днешната игра и нека тя да е успешна и да те отведе отново в трети кръг, където вече си бил. Нека разберем кой ще отвори днешната игра. През кой месец последния летен у нас в САЩ и Канада отбелязват Деня на труда? Росе. Септември. Верен отговор и Росе получава правото да стартира днешната игра. Ето ги нашите сфери на познание за първи кръг. Копие. Ер голям и ер малък. Възход и падение. И славянска митология. Как ще стартираме играта, Роска? Славянска митология за 40 точки. Директно топ въпроса, не се шегуваш. Ето го и него. Кой композитор е авторът на детските песни Баба Яга Рок и Хей, приятелю, здравей? Росе. Петър Ступил? Не, Петър Ступил. Благодаря ти. Втори, трети, четвърти шанс. Христо. Андрей Дреников. Грешен отговор. Не, Андрей Дреников. Трети, четвърти шанс. Да, 40 точки. Леко-леко пътуват към моята банка. Тук верният отговор е Хайгашот Агасян. Песента Баба Яга Рок е плод на сътрудничеството му с Анета Мутафова. А Хей, приятелю, здравей е под текст на Недялко Йорданов. Следващ избор, Роска. Славянска митология, 20 точки. 20 точки, добре. Ето го е въпроса. Национален символ на коя държава е връх Триглав? Намиращ се... Диан, слушам те. Словения. Верен отговор и Диан влиза в играта с 20 точки. Въпросът до края звучи така. Национален символ на коя държава е връх Триглав, намиращ се в източната част на Юлийските Алпи. Точно така. Словения, верен отговор. Връх Триглав е първенецът на Словения и е изобразен на герба на страната. Не по-малко популярен е и заслонът, намиращ се на върха. Той е построен благодарение на един свещеник алпинист. Якоб Аляш, който във стремежа си да ограничи засиленият интерес на чужденци към Словенските планини, закупува правото да строи на върха срещу сумата от един австро-унгарски гулден. Диане, ти си на ход, следваща сфера. Възход и падение за 10 точки. Добре, възход и падение за 10 точки звучи така. От отбора на коя държава националите ни губят първия си матч в груповите фази от Световното първенство по футбол през 1908? От Нигерия, 0-3. Верен отговор, 10 точки са в жълтата банка. От отбора на коя държава националите ни губят в първия си матч в груповите фази от Световното първенство по футбол през 1994 година в Щатите? Най-успешното футболно първенство в нашата история стартира с фал за българите. След като те губят от отбора на Нигерия с 0-3. Следват обаче победи над Гърция, над Аржентина, над Мексико, над Германия. Родните ни национали завършват на четвърто място в крайното класиране. Но вие това много добре го знаете. Аз обаче не знам коя сфера ще избере Росен. Давай. Възход и падение, 40 точки. Добре, продължаваме с възход и падението с топ въпроса. През коя година византийската столица Константинопол пада под османска власт? Росен. 1472. Благодаря ти. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Христо. 1456. Но това е втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Диан и Станислава. Станислава. 1798. Трети грешен отговор. Така, Диане. Нямам отговор. Благодаря ти. Верният отговор тук е. Христо беше близо. 1453.
а Христо каза и 6. Градът е основан от Константин I през 324 година и е действал като столица на Източната Римска империя в продължение на повече от 1000 години. Въпреки че претърпява множество атаки, обсади, вътрешни бунтове, никой не е успял да пробие легендарната му защита. До 1453 година. А ние продължаваме напред отново с Росен. Копия за 40 точки. Добре, 40 точки в копия звучи така. Как се наричат тежко въоръжените с щит и копие древногръцки пехотинци? Диана. Центуриони. Центурионите са в Римската империя. Грешка. Трети, втори, трети, четвърти шанс. Росен. Спахи. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Добре, ще прибера и тези 40 точки, а верният отговор тук е. Хоплити. Наименованието им идва от кръглия щит, който носили. Хоплон. Освен за защита на тялото на война, той бил използван и за пренасяне на ранени или загинали в битка. От тук идва и легендарната фраза, с която спартанските майки и съпруги изпращат своите синове и мъже на война. С щита или на щита. Продължаваме напред с Роската. Да затворим последната четирска. Е и Р малък. Добре. Р голям и Р малък. Ето го и въпроса. Част от коя група е бил Любомир Малковски непосредствено преди да основе група Р малък? Росене? Група Ера. Това е верен отговор и 40 точки влизат в жълтата банка. Така, именно на Любомир Малковски хрумва идеята за името на група Р малък. Той кани Адриан Иванов, с когото преди това са свирили в Ера, да се присъедини към проекта. А след това и музиканта Ивайло Петров. И така новосъздадената банда стартира ударно с големия си хит Българи. Роска, продължаваме напред с теб. Копия за 20 точки. Добре, 20 в копия звучи така. Кой чешки лекоатлет е световен рекордьор? Станислава. Сергей Бубка. Обърка. Станислава. Грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Кой чешки лекоатлет е световен рекордьор в дисциплината хвърляне на копие? Диан. Ще пробвам с Ян Железни. Верен отговор! Чешкият копия хвъргач Ян Железни е признат за един от най-великите състезатели в тази дисциплина за всички времена. Световният му рекорд, постигнат през 1996-та, е недостижим вече почти 30 години. В дългата си спортна кариера Железни три пъти стъпва на олимпийския връх. И още три пъти става световен шампион. Диане, следващ избор. Копия за 10. Добре, 10 в копия звучи така. Какво повалено животно е изсечено под конските копита, Христо? Лъв. Аплодисменти за Христо. И 10 точки в червената банка. Въпросът до края звучи така. Какво повалено животно е изсечено под конските копита в барелефа на Мадарския континг? Да, верен отговор – лъв. Смята се, че барелефът е изсечен през 8 век и най-често е свързван с хан Тервел. Заради ерозията на скалата, много детайли от фигурите се губят. И учените имат различни теории по отношение на тях. Според преобладаващите мнения обаче, лъвът под копитата на коня е прободен с копие. Но има и такива, които смятат, че лъвът не е прободен. А той просто е приклекнал пред коня. Така, Христо, отново с теб сме напред. Е и Р малък за 20. Р голям и Р малък за 20 звучи така. Кой американски писател е авторът на романите Богат беден и Просяк
крадец. Христо. Руин Шоу. Верен отговор и още 20 точки в червената банка. Първият роман на Руин Шоу, Младите лъвове, е екранизиран през 1958 година. С участието на Марлон Брандо, Монгомери Клифт и Дин Мартин. По романа Богат беден също е направен много успешен мини-сериал, който печели няколко награди Еми в различни категории. Той е с участието на Ник Нолти. А следващата сфера избира Христо. Ер голем и ер малък за 10 точки. Ето го и въпрос за 10 точки. Кой е режисьорът на трагикомичния филм Underground? Христо. Костурица. Емир Костурица. Верен отговор и още 10 точки в червената банка. Шампионът се активизира. Емир Костурица. Този филм, между другото, Underground е заснет на територията на няколко държави. Сред които бивша Югославия, Германия, България даже, Чехия. Режисьорът Емир Костурица е и съавтор на сценария на Underground. Заедно с Душан Ковачевич. Лентата печели Златна палма на филмовия фестивал в Кан, а саундтрака към него е дело на Горан Брегович. Разбира се. Христо, следващ избор. Възход и падение за 20 точки. Ето го и последния въпрос за 20 точки в първи кръг. Смъртта на кой герой от старогерманската митология стои в основата на сюжета на Вагнеровата опера Залезът на боговете? Да ги прибирам ли тези точки или да очаквам отговор? Добре, прибирам ги. Верният отговор е на Зигфрид. Зигфрид или Сигурд се появява както в митологията на старогерманските, така и в тази на скандинавските народи. Той е водещата фигура в третата и четвъртата част на Вагнеровата тетралогия Пръстенът на Нибелунга. Либретото за тези четири опери е написано от самия композитор. Продължаваме напред с Христо. Славянска митология за 10 точки. Ето го и последния въпрос за 10 точки. Кое митологично същество краде златната ябълка според версията на приказката Христо? Ламят. Ламята е грешен отговорица. Втори, трети, четвърти шанс. Кое митологично същество краде златната ябълка според версията на приказката Тримата братя и Златната ябълка? Стани. Триглавият змей. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс, момчета. Роската и Диан. Кое митологично същество краде Златната ябълка според версията на приказката Тримата братя и Златната ябълка? Разказана от Елин Пелин. Така, Роската, Диан. Добре. Ще ги прибира тези 10 точки. Тук верният отговор е халата! Сега да го кажа. Тримата брати и Златната ябълка е народна приказка, преразказана от много-много писатели. Включително Ангел Караличев, Елин Пелин, Рамбо Силек. В версиите на Рамбо Силек и Ангел Караличев, крадецът на Златната ябълка е Ламят. А в версията на Елин Пелин, както разбрахте от въпроса, злосторницата е халата. Ейце, вече стигнахме до там, че почваме да затваряме сфери. Коя ще е първата? Славянска митология за 5 точки. Ето го въпроса. От коя Ботева балада със стиховете и самодиви в бяла премена, чудни, прекрасни, песен поемнат? Христо. То, с който падне в бой за свобода, той не умира. Няма ли име тази балада? Благодаря ти, се грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Рос. На прощаване. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Диан, стани. Стани. Хаджи Димитър. Хаджи Димитър. 5 точки в зелената банка. Браво, добре дошла най-накрая в играта. Как почваше тази балада? Помниш ли, стани? Жив е той. То жив, жив е там, е на Балкана. Лежи. Потънал в кърви, лежи и пъшка. Да. Юнак с дълбока на гърди рана. На една юнак страна захвърли опушка. В младост и сила мъжка. Баладата е написана по повод сражението на връх Бузлуджа
през 1868 година, когато Хаджи Димитър е смъртоносно ранен. Стани, следваща сфера за затваряне. Ами нека да бъде ер-голям и ер-малък. Добре, ето въпрос за 5 точки. Коя подред е буквата ер-малък в българската азбука? Христо. 28-ма. Верен отговор. И 5 точки за Червената банка. Бори ли ги или знаеш? Знам го. И се, следваща сфера за затваряне. Копия за 5 точки. Хайде да заровим оръжията. Последният въпрос в тази сфера звучи така. Кой е авторът на романа? Знаменитият идалго Дон Кихот де ла Манча. Христо! Мигел де Сервантес. Верен отговор и още 5 точки в червената банка. Любопитен факт от живота на Сервантес е, че той е бил войник. И то храбро доказал се в битки срещу Османската империя. При завръщането си в Испания, Сервантес дори носил препоръчителни писма до краля. Но корабът, с който плавал, бил пленен от берберски пирати. И така Сервантес прекарал 5 години в робство в Алжир. Препоръчителните писма от една страна допринесли за високата откупна цена, поискана за него, но от друга спасили живота му. Да видим сега какво се случва в края на първи кръг. Двама души се начело с по 50 точки. Христо и Росен. Само 10 под тях с 40. На трето място е Диан. Стани е на четвърто място с 5 точки в нейната банка. Скъпа Станислава, дори и тези 5, които са все още в играта да попаднат в твоята банка, просто ще си тръгнеш с малко по-голям резултат. Но къде ще отидат тези 5 точки, ще стане ясно веднага след рекламите по Българската национална телевизия. Останете с нас. Ето ни веднага след рекламите. Точките са 5, а сферата е възход и падение. Отваряме и последния въпрос за първи кръг. На коя дата е свален от власт Тодор Живков? Росене. 10 ноември. Трябва ми година, Роска. 1989. Верен отговор, 5 точки са в жълтата банка. Стари, накрая на всеки кръг си взимаме довиждане с един от играчите. За жалост, първият тази вечер си ти. Искам да ти пожелая много хубави празници. Благодаря. Предстоят ни от най-светлите празници в годината. Бъди много обичана, обичай, имай хубаво лято. Благодаря. Искам да пожелая успех на всички участници тази много вечер. Много ти благодаря. За нас беше удоволствие. Приятна вечер от нас. Благодаря. Довиждане. За двете си участия ще запазя много хубави спомени, въпреки че този път се представих доста по-незадоволително от първия път, но наистина беше така голям експириенс за мен отново. Господа, добре дошли във втори кръг на последния печели. Тъй като Роската вече е с най-висок резултат, той си спечели правото да отвори играта във втори кръг. И както добре си спомнете, надявам се, всички въпроси във втори кръг аз ще ви задавам на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от фонда на Българската национална телевизия. Но преди Роса да направи своят избор, ето ги нашите сфери на познание за втори кръг. Изкуството през 20 век. Синьо, Югоизточна България и мислители. Така, Роска, как стартираме втори кръг? Изкуството през 20 век за 80. Добре, ето го топ въпроса. Колеги, моля видео. Аз не рисувам това, което виждам, а това, което мисля. Казва Пабло Пикасо и продължава със своите златни правила. Зарежи всички числа, от които не зависи оцеляването ти. Включително възрастта, теглото, обиколката на талията. Те са грижа на доктора. Посещавай жизнерадостни приятели. Песимистите не ти подхождат. Не спири да се самообразоваш. Учи се на занаяти, на градинарство. Не остави мозъка си без работа. Така, Христо, слушаме те. Това е Пабло Пикасо, автор на знаменитата картина Герника. Добре, даде ми доста отговори. Един ми трябва. Герника. Залагаш на Герника. Герник. Грешен залог. Втори, трети шанс, ето го и въпрос. В коя испанска автономна област се намира родния град на Пабло Пикасо, Малага? Росен. Андалусия. Верен отговор и 80 точки са в жълтата банка.
Един от по-малко известните факти за Пикасо е, че заедно със своя приятел, известният поет и писател Гийом Аполинер, били заподозрени в кражбата на картината на Да Винчи «Мона Лиза», което разтърсва света през 1911 година. А причината двамата артисти да влязат в черния списък е, че те са замесени в една по-ранна кражба. Пак от Лувъра. Сътрудник на Аполинер откраднал две иберийски скулптури, които продал на Пикасо. Макар скулптурите да били върнати, черното петно в биографията им останало. Роска, как си? Добре. Я да видим следващия избор. Изкуството за 50 точки. Ето го видеото за 50 точки. Така, Христо, слушаме те. Това е операта Кармена Бурана от Карл Орф. Пак ми казваш две неща. На какво залагаш? Кармена Бурана. Грешен залог, Ице. Втори, трети шанс, ето го въпрос. Кой е композиторът на кантатата Кармена Бурана, Росене? Карл Орф. Измъкна ги те 50 точки под носа на Христо. Верен отговор и те се настаняват в жълтата банка. Кармена Бурана е третата част от трилогията на Карл Орф, озаглавена «Триумфи». Първите две части в нея са «Катули Кармина», песните на Катул и «Триумфът на Афродита». Роска, следващ избор. Мислители 80. Добре, мислители за 80 точки изглежда така. Коя философска творба на Фридрих Ницше вдъхновява Рихард Щраус да създаде симфоничната поема, част от която чухте? Роска? Та и рече за Заратустра. Да, та и рече. 80 точки в жълтата банка. Верен отговор! В откъса чухте изпълнение на гвардейският представителен духов оркестър с диригент подполковник Ради Радев. А сещате ли се кой филм на Стенли Кубрик започва с мотиви от това произведение? Портокала. Широко затворени очи. 2001-а космическа Одисея. И така, продължаваме отново с Роската напред. Нека да отворим сфера синьо за 80. Отваряме я. Ето го и въпроса за 80 точки. Готови ли сте? Да! Стартова позиция. След като дам начало с свирката, започваме. Джиди. Браво, браво, точно така. По мотиви от чий роман е създаден 8 серийния филм «Островът на сините птици». Добре, романът се казва «Островът». 80 точки летат към моята банка. А верният отговор тук е на Александър Секулов. Той е съвременен български писател и журналист. А по-настоящем е драматург в Пловдивския драматичен театър. Последният му издаден роман е «Корабът на сирените». Така, продължаваме напред. Росене, май отново ти си на ход. Време да затворим последната 80-ка, Югоизточна България. Добре, отваряме и нея. Ето го и видеото. Българин е известен с това, че цени много театралното изкуство.
И като се вгледаме вътре в театъра, честно можем да си кажем, че проблемите още стоят. На първо място стои проблема с драматургията. Ето вече 2-3 години минаха от стария преглед, а така или иначе нова пиеса, българска пиеса не се е родила. Така, Исус, слушаме те. Залагам на един отговор. Елхово. Отговорът ти е верен и 80 точки летят към Червената банка. Въпросът звучи така. Кой е родния град на актьора Велко Кънев? Да, той е от Елхово. Така че, Христо, избираш следващия въпрос ти. Източна България за 50 точки. Юго-Източна България. Източна България за 50 точки. Ето го и видеото. Така познат със своите яхти, със своите тъмни очила, но зад този имидж, познат от българските филми, стои всъщност едно семейно, фамилно местенце с красиви улички, спокойствие и романтика, вяра и история. Вижте! Роска, ти си на ход. Залагам на Поморие. Грешен залог, ето го. И въпросът за втори трети шанс. За кой черноморски курортен град се говори в откъса? Христо? Царево. Благодаря ти, не и Царево. Деяне, ти си на ход. Ахтопол. Благодаря ти, не и Ахтопол. Тук верният отговор е Свети Влас. Продължаваме напред отново с Христо. Мислите ли за 50 точки? Добре, мислителите за 50 точки, видеото изглежда така. Като се има предвид, че превода на метафизиката, основната философска книга на Запада, беше чакан от самото възникване на Софийски университет. И нали, ние можем да кажем, че едни 100 години и малко повече от 100 години бяха необходими, за да се появи ето този превод на най-голямото философско съчинение на античността. И някой ще каже, защо цели 100 години? Кой е авторът на философското съчинение? Метафизика. Христо. Аристотел. Верен отговор и 50 точки са на страна Червената банка. Аристотел е считан от мнозина за първият учен в историята. Той е пионер в много области на науката и философията. И именно от основаната от него школа идва и думата за лицей. Вид училище в някои държави. Тя идва от името на храма на Аполон Ликейски, в близост до който Аристотел преподавал и имал навика да се разхожда, докато изнася лекциите си. Христо, отново сме с теб напред. Следващи избор. Мислите ли за 30 точки? Затваряме тази сфера с следното видео. Остава в историята с разработената от него терапевтична техника, която бързо добива популярност сред цяло поколение психотерапевти в Австрия, Германия, Франция, Англия и САЩ. В основата на неговата концепция стои азът, притискан от свръхаза и несъзнаваното. Тяхното взаимно подчинение създава и житейската игра, в която всички ние участваме. Човешкото поведение проистича от антагонизма между отделните части на личността. Така, Деяне, слушаме те. Зигмунд Фройд. Да, Зигмунд Фройд ти носи 30 точки. Въпросът звучи така. Кой е считан за основател на психоанализа? Верен отговор – Зигмунд Фройд. Той е роден на територията на днешна Чехия и умира в Лондон, където емигрира от Австрия заради еврейския си происход и нацистката заплаха. Днес домът, в който той прекарва последната година от живота си, е превърнат в музей. В него се съхранява прочутия му диван за психоанализа. Диане, продължаваме степ напред. Югоизточна България за 30 точки. Добре, връщаме се в Югоизточна България. Ето го и последното видео в тази сфера. Там е основната експозиция. Там имаше четнически униформи, имаше оръжие. Абсолютно. Експозицията ще се запази, но там също предстои такъв ремонт. Т.е. на покрива, на дървените части. Включително ще се сложат и отоплителни уреди, които през зимните месеци да може да се затоплят и посетителите се чувстват по-комфортно. До сега, за съжаление, къщата нямаше такива условия.
В кой град се намира къщата музей на Хаджи Димитър? Роска. Сливен. Сливен е верен отговор и 30 точки се настаняват в жълтата банка. Къщата музей се намира в Сливенския квартал. Куцухор. Точно така, Куцухор. Стария град. Родният дом на войводата представлява малка къща с дървен чердак, построена в духа на ранното възраждане. Роска, напред сме с теб. Синьо за 50. Добре, синьо за 50 изглежда така. Такова чудо е природният феномен синьото око, което се намира близо до Саранда. Наричат гоще езерото без дъно, защото и до днес дълбочината му не е точно измерена. Предполага се, че стига до 80 метра. Водата извира от земните недра, вероятно като част от подземна река, която тук е намерила път към повърхността. Така, Диане, заповядай. Аз ще играя с Албания. Държавата, където се намира. Ти залагаш на Албания? Да. Аплодисменти за Диан. Верен отговор, 50 точки за Синята банка. Въпросът звучи така. В коя държава се намира природния феномен синьото око? Разположен в близост до град Саранда. Да, в Албания. Саранда е крайбрежен град в Южна Албания. Разположен на границата на Адриатическо и Йонийско море. Той е неофициалната столица на Албанската ривиера. Диане, следващ избор. Изкуство или синьо? Синьо за 30 точки. Добре, ето го и видеото в синьо. През 1991 е спечелен на купата на страната. Отличието е защитено и следващия сезон. А до края на десетилетието във витрината на синия клуб влизат още два трофея. Купата от 1998 година има особен привкус, защото в финала е победен вечният съперник ЦСКА с категоричното 5-0. Роска, ти си на ход, слушат. Аз се избързах, мисля, че, но мисля, че става въпрос за Етър Велико Търново. Пас. Добре, изключвам твоята банка, Диан и Христо, слушайте въпрос. През коя година е основан, Диане? 1914. 30 точки са в Синята банка. На въпросът в синьо Синята банка печели тези 30 точки, защото въпросът звучи така. През коя година е основан футболния клуб Левски? През 1914. Съвсем скоро, на 24 май, клубът ще отбележи своята 110-та годишнина. Той води началото си от няколко хлапета, които неофициално основават свой клуб под името Шестия клуб. Няколко години по-късно на учредително събрание е създаден футболния клуб Левски. Я ви какво се случва в края на втори кръг. Роската е начало с 295 точки, следван от Христо на второ място с 180. Само 30 под него е Диан с 150. Но и 30 още са в играта. Но, къде ще отидат тези 30 точки, става ясно веднага след нашите реклами. Останете с нас. Сферата е изкуството през 20 век. Точките са 30, които останаха преди рекламите. Ето го и последното видео за втори кръг. Картината е нарисувана през 1964 година, когато Уорхол е използвал за вдъхновение фотография на актрисата. Продажната цена на портрета е 170 милиона, но заедно с всички такси сумата стига рекордните 195 милиона. Новият ти собственик е американски търговец на произведения на изкуството, който има и верига галерии. Така, Диане, слушаме те. Избързах се, съжалявам. Добре, изключвам твоята банка. Сред видните представители на кое движение в изкуството, Христо? Поп-арт. Това е верният отговор и Христо печели тези 30 точки. Сред видните представители на кое движение в изкуството е Анди Уорхол. Поп-арт. Той е бил жертва на покушение, което едва не отнема живота му. Прострелян е от радикалната феминистка Валери Соланас
Изстрелите засягат много вътрешни органи на Уорхол. Въпреки че в даден момент лекарите го обявили за мъртъв, той оцелява, но прекарва останалите 19 години от живота си, носейки хирургически корсет, за да поддържа корема му. И така, за трети кръг поемат Росен и Христо, а за жалост с Диан трябва да си вземем довиждане. Светли празници ти пожелавам и всичко най-добро. Хубава вечер от мен. Довиждане, Диан! Може би малко повече бързина и да няма колебания на бутона, преди да отговорим. Защото, да, някои неща човек ги знае, но успява да го спреварят. Господа, добре дошли в трети кръг на последния печели. Христо, нашия действа шампион е с 210, Росен е с 295. Което значи, че Христо получава правото да избира сфери както за себе си, така и за теб, Росене. Да видим обаче, Христо, какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за трети кръг. Ето ги тях. Колаборации. Арменци. Танци. Игри с топка. Иван и Иванов. Деца и родители. Какво взимаш за себе си и какво би предложил на Росен? За себе си взимам танци, арменци за... За Роската. Добре. Роска, приемаш ли тая ръкавица? Естествено. По-арменски. Да видим обаче колко е добър в танците, Христо. Твоята първа минутка започва сега. Кой е композиторът на балета Лебедово езеро? Чайковски. Верен отговор. Кой е режисьорът на филма Танцуващия с вълци? Аз. С кой танц най-вече е свързано творчеството на Астор Пиацола? Танго. Верен отговор. Коя е родината на танца мазурка? Полша. Верен отговор. В кой разказ на Елин Пелин Христина и Дабака се надиграват с ръченица? Ветрената мелница. Верен отговор. Кой е режисьорът на филма Последно танго в Париж? Берлускони. Грешка. Бертолучи. Кой ирландец танцува ръченица в едноимената картина на Мърквичка? Баучер. Верен отговор. С смъртта на коя библейска личност се свързва танцът на Саломе? Йоан Кръстител. Верен отговор. Кой наш писател е автор на романа Хоро и пиесата Свекър? Антон Страшимиров. Верен отговор. А кой актьор изпълнява главната мъжка роля във филма Мръсни танци? Патрик Суейзи. Верен отговор. Кой е режисьор на филма Танцуващия с вълци? Верен отговор. 3 секунди преди да свърши твоята минутка. Браво, Христо. Феноменален спринт. 9 от 10. Роска, какъв ще бъде твоят отговор сега? Да видим. Отваряме сферата арменци, Роска, и твоята първа минутка започва. Сега, кой български поет е автор на стихотворението арменци? Пейо Яворов. Верен отговор. Коя е столицата на Армения? Ереван. Верен отговор. А коя е официалната валута в Армения? Пас. В кой спорт печели олимпийските си медали? Нураир Нурикян. Вдигане на тежести. Верен отговор. Каква фамилия добавя към своята, когато се омъжва Юлия Берберян? Пас. От кой балет на Арам Хачатурян е суитата танца Саби? Пас. Коя певица изпълнява главната роля във филма Лунатици? Шер. Верен отговор. Американски тенисист с арменски происход, съпруг на Штефи Граф. Штефи Граф, Андри Агаси. Верен отговор. Кой е авторът на пиесата Секс, наркотици и рок-н-рол? Добре, тактически замълча. Авторът на Секс, наркотици и рок-н-рол е Ерик Богосян. И последния въпрос от твоята сфера. Кой певец от армейски происход е наричан френският Синатра? Става дума за Шарл Азнавур или Шанур Азнаворян. Три паса отиват при Христо. Готов? Да. Коя е официалната валута в Армения? Не знам. Нарича се драм. Каква фамилия добавя към своята, когато се омъжва Юлия Берберян? Малеева. Малеева е верен отговор. От кой балет на Хачатурян е сюитата танца Саби? Гаяне е верен отговор. 20 точки обратно в червената банка. А как се обърнаха нещата, Христо? Сега Росен ще избира сфери за вторите спринтове. Готов ли си?
Троска? Готов. Слушам те. За мен игре стопка. Добре. А за Христо колаборации. Добре. Ми да поиграем стопка, Роска. Да. Готов? Да. Твоята втора минутка в игри стопка започва. Сега, кой актьор изпълнява ролята на треньора Картер в едноименния филм? Пас. Домакини на следващото световно първенство по футбол ще бъдат Щатите, Канада и... Мексико. Верен отговор. Кой спорт се състезават братята Александър и Симеон Николови? Волейбол. Верен отговор. В игрище за какъв спорт превръща нивата си героят от филма Поле на мечтите? Футбол. Грешка. Бейсбол. На Олимпиадата в коя държава българските футболисти се класират на второ място? Германия. Грешка. Мексико. От коя държава води началото си волейбол? САЩ. Верен отговор. В кой спорт Даниела Гергелчева печели европейската си титла? Пас. Кой е настоящият световен шампион по футбол за жени? САЩ. Грешка. Испания. Кой изпълнява главната роля във филма Космически забивки? Майкъл Джордан. Верен отговор. В кой спорт се състезаваше Петка на Макавеева? Това беше 10-ти въпрос. Тя беше баскетболистка. Два паса отиват при Христо. Готов? Да. Кой актьор изпълнява ролята на треньора Картер в едноименния филм? Бърт Рейнолдс. Грешка. Самуел Джексън. И последния въпрос. В кой спорт Даниела Гергелчева печели европейската си титла? В тенис на маса! И така, Ице, готов ли си да отворим сферата колаборации? Да. Твоята втора минутка, Христо, започва сега. Какви са малките имена на двамата братя режисьори Коен? Пас. С кого Пол Маккартни изпълнява песента «Абанос и слонова коса»? С Майкъл Джаксън. Грешка. С Стиви Уондър. На кой президент е вице Маргарита Попова? Спорала... Пас. Кой е режисьорът на филма «Джинджер и Фред»? Фелини. Верен отговор. С кой актьор си партнира Ирини Жамбонас в «Маргарита и Маргарита»? С Шопов. Точно така, верен отговор. Партньори в кой спорт са Джейн Торвил и Кристофър Дин? Пас. С кой съветски космонавт Георги Иванов излита в околоземна орбита? Кличников. Верен отговор. С кого Елтън Джон изпълнява песента «Don't let the sun go down on me»? Пас. Каква е фамилията на братята писатели фантасти Аркадий и Борис? Стругацки. Верен отговор в последната секунда. Десети въпрос. С кого Михаела Филева изпълнява песента «Всичко е било за добро» с Дара Екимова? Четири паса отиват при Роската. Готов ли си? Да. Какви са малките имена на двамата братя режисьори Коен? Емил и Робърт. Грешка. Итан и Джоуел. И така, на кой президент е вице Маргарита Попова? Росен Плевнели. Верен отговор. Партньори в кой спорт са Джейн Торвил и Кристофър Дин? Пас. В фигурното парзалене. И последния пасовен въпрос. С кого Елтън Джон изпълнява песента Don't Let the Sun Go Down on Джордж Me? Майкъл. Верен отговор. Отново сте много близко, само 5 точки разликата във вашите банки преди финалните спринтове. Роска, отново всичко е в твои ръце. Атакувай. Иван и Иванов за мен. Деца и родители са. Добре. Добре. Я да надикнем в тази сфера. Роска, дойде време за последната минутка в днешната игра. Сферата Иван и Иванов. И тя започва. Сега, каква е рождената фамилия на първия ни космонавт Георги Иванов? Пас. В памет на кой футболист се връчва наградата Лъвско сърце? Пас. Кой наш доктор открива шестият сърдечен тон? Пас. От репертуара на кой наш музикант е песента Доктор Иванов? Георги Минчев. Верен отговор. Какво е презимето на патриарха на българската литература Иван Вазов? Минчев. Верен отговор. Син на кой владетел е цар Иван Шишман? Пас. В кой отбор започва футболната си кариера Георги Иванов Гонзо? Локомотив Пловдив. Верен отговор. Членовете на вокалното трио Бо-Бо-Бо бяха Борислав Гранчаров, Борис Гуджуров и... Борис Иванов. Грешка. Боян Иванов. В кой спорт се състезаваше Евгений Иванов? Пушката. Волейбол. Верен отговор. Кой руски писател и драматург е автор на пиеста Иванов? Чехов. Верен отговор. Това е рождената фамилия на Георги Иванов.
Четири паса отиват при Христо. Готов ли си? Да. Каква е рождената фамилия на първият ни космонавт Георги Иванов? Какалов. Верен отговор. В памет на кой футболист се връчва наградата Лъвско сърце? Аз не знам. Трифон Иванов. Кой наш доктор открива шестият сърдечен тон? Не знам. Иван Митев е неговото име. И последния въпрос. Син на кой владетел е цар Иван Шишман? На Иван Александър. И така, Ице, дойде време и за твоята последна минутка в днешната игра. Деца и родители. Твоята последна минутка започва сега. Какво е името на детската рубрика, по-известна като Сънчо? Лека ножница. Верен отговор. Кой е бащата на бореца Едмонд Назарян? Не мога да се сета малко ти. Пас или... Пас. Така. Кой изпълнява ролята на Тони Сопрано в сериала Семейство Сопрано? Пас. Коя е съпругата на Гомес от измисленото семейство Адамс? Алиша. Грешка. Мортиша се казва. Каква е фамилията на съпрузите Уилми и Фред от градчето Бедрок? Флинстон. Верен отговор. Кой е режисьорът на четирите сезона на сериала Дом за нашите деца? Пас. В коя днешна държава са родени братя Грим? В Германия. Верен отговор. Кой е авторът на романа Децата на Арбат? Пас. С коя песен дебютира на сцената Графа с три успешни случаи? Мама, татко и аз. Верен отговор в последната секунда. Ето го и десетия въпрос. Под кой роман на Ерих Кеснер е създаден филмът Капан за родители? По романа Двойната Лотхен. Четири паса отиват при Рос. Готов ли си? Да. Кой е бащата на бореца Едмонд Назарян? Армен Назарян. Армен Назарян. Верен отговор. А кой изпълнява ролята на Тони Сопрано в сериала Семейство Сопрано? Не знам. Казва се Джеймс Гандолфини. Кой е режисьорът на четирите сезона на сериала Дом за нашите деца? Пас. Неговото име е Неделчо Чернев. И последния въпрос. Кой е авторът на романа Децата на Арбат? Орхан Памук. Грешка. Това е Анатолий Рибаков. Честита първа победа, Росене! Само 15 точки разлика, Ице. Как си? Супер! Много добре, не очаквах да спечеля. Направихте феноменален финален спринт и двамата. Христо, изпращаме те като шампион от нашето предаване. Аз ти благодаря, че беше при нас. Благодаря. Продължавай да сбъдваш мечти. Имай прекрасни празници и едно хубаво лято. Благодаря. Желая всичко вас. Добро. Приятна вечер. Чао, чао. Много съм доволен. Още по-доволен щях да бъда, ако бях спечелил и това състезание, но по-добрия спечели. Росене, как си? Супер! Много добре. Ти си последният победител в нашите извънредни издания Втори шанс. Весели празници, нека да имаш хубаво лято и много споделени мигове с любимите хора. Много благодаря. А това беше финалът на днешното издание, както и на поредицата, в която Втори шанс получиха част от участниците от изминали сезони на предаването. С Росен ще се видим отново при следващата такава кампания. Останете с програмата на Българската национална телевизия и посетете и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви желая прекрасна вечер.